Нормално е да го има напрежението в този първи матч. Доскоро се създаваха в зоналните първенства отбора на Варна ДКС и преди войките. Сега за първи път има шанс след славното минало на шампионките от NRG на Спартак, приключението преди няколко сезона. Отново Ставр Димитров начало на тим от женската Демакс лига в елита. Начало на трети гейм между съставите на Варна ДКС и Берое при резултат 0-2. Да видим информацията на Берое. Виждам, че либеро с номер 7 е Йоана Докова. 13 Йоана Николова. С номер 3 Мария Габриела Миличевич. 6 капитанката Лоро Славчева. 2 Мария Майя Ангелова. И ето грешен сервис още в самото начало на Светослава Ганчева. А смяна и при либерото за домакините. Вече в игра се връща Кристина Колева с номер 15. Останалите Коцева 5, едно Станчулова 7, Андреева, Иванкина с номер 10 и разпределител Радева с номер 11. Именно тя сега малко по-ниска се оказа топката. Втора точка за Берое. Майя Ангелова на начален удар за Старозагорки. Лошо посрещане от страна на Коцева. Трета точка. Абсолютно непреизвикани грешки. Не знам на какво да ги отдам вече. Отново Ангелова. Втора поредна грешка на Коцева при посрещането. Дали пък Ставр Димитров няма да предприеме някакво решение. Трябва да се успокои. Не виждам да е толкова затрудняващ сервиза на Майя Ангелова. 4-0 забира вече. Сега най-после успяха да се справят с него. Но атаката пък не се получи. Чекърова по блокадата. Отново ще опита тя. Точно във ъгъл на полето. Ораславчева не прецени добре. Първа точка за домакините в този трети гейм. При резултат 1-4 изпълнява разпределителката Красимира Радева. Да припомним, че е само на 17 години, както и бълшинството от момичета в сини спортни екипи. Отлично изпълнение на Радева и много разсеяно посрещане от страна на Йоана Николова. Втора точка за Варна ДКС. Отново Радева на начален удар. Добре насочи топката, възможност за добавка и тук Ивета Станчулова бележи трета поредна точка за възпитаничките на Ставр Димитров. Ето че след кошмарното начало варники се връщат вече в играта. Наистина, съжаление, няма публика, която да ги подкрепя. Чувате шума от залата и само от резервните съседателки. Хубава серия на разпоредителката Радева от начален удар. Сега да видим. Съвсем малко не достигна и пета точка за Берое. Спряха черната серия. Стеняна Чекарова на начален удар. За Берое при резултат 5-3 в тяхна полза. Този път добро посрещане на Коцева. Иванкина трябваше да понатисне Лора Славчева. Наклони визните там с опита си. Шеста точка за Берое. И Ставр Димитров не издържа, отново взима правото си на прекъсване. Така за момичета в синьо отново ще има глътка отдих.
видимо ядосан вече е Ставри Димитров, явно от елементарните непреизвикани грешки. Опита се да успокои своите момичета. Край на това кратко прекъсване. Според мен единствената въпросителна е, ще успеят ли домакините да стигнат до спечелването на първия си гейм в елитния женски волейбол. Трудна задача срещу корав тим като Бероя. Отново разсеяна игра на либерото Кристина Колева. Смяна е, Рени Георгиева се завръща, но доста пробойни на поста либеро. Във варненския тим. Иванкина много хитро сега видя празно пространство и четвърта точка за домакините. Рени Георгиева е на 18, Кристина Колева на 19 на поста либеро. Ивета Станчулова на начален удар изпълнява при 4 на 7. Отново неубедителна Йоана Николова. Избърза тук Елизавета Иванкина. Не трябваше толкова. Добре се справи на блока. Може би трябваше да потърси друго решение, но така емоционално подари 8-ма точка на Бероя. И сега Мария Габриела Миличевич. Обаче е толкова в диагонален удар на Бояна Андреева. Показва, че който си го може, го може. Пета точка за Варна ДКС. Елизавета Иванкина сега ще има звънно да се реваншира за прибързаното си действие преди малко с един хубав начален удар. Йоана Николова. Справиха се. Да видим сега. През тройната блокада успя Станчулова, нова възможност за нея, не реши през центъра и тук нова грешка на Светослава Ганчева в случая, което води до девета точка за Бероя. Смяна. Коцева се завръща. Иванкина ще почине малко. Авторитетно съдийство на Павел Гинев и Людмила Любинова. Блокаут. Добро изпълнение тук на Бояна Андреева и това е шеста точка за варненки. Добра игра в защита. Трудна топка за Коцева. Славчева натисна точно когато трябва. И 10-та точка в актива на старозагорския тим. Капитанката на Бероя. Добре се справи в защита Миличевич сега и през двойната блокада Йоана Николова. Тук доста раздалечени бяха и Светослава Ганчева и Радева и нямаше кой знае какви съпротивителни сили. Отново Лора Славчева. Още измисли Радева сега. Отново по същия начин. Опита се технично да играе Ивета Станчулова. Не точно обаче. 12 на 6 за Бероя. По-точно 6 на 12. Тъй като домакини Варна ДКС, които отново сега ще чуят на пъсвията на
старата лисица Ставри Димитров, който също в последния момент отново се наложи да сглобява състав. Виждаме, че активно в разбора участва и Сашка Зафирова. Ами имат проблясъци волейболистките на Варна ДКС, но им трябва постоянство. Виждам усмивки и настроение в лагеря на гостуващия тим. Славчева продължава наказателната акция от начален удар. Коцева успя да спаси тази трудна топка. Просто разсеяно действие сега на Божана Димитрова. Топка аут. Което носи седма точка за Варна. ДКС. Ми опитва се с мен и дава шанс поравно и на двете състезателки на поста либеро и на разпределителките и на всички позиции Ставри Димитров. Каквото трябва прави, но все пак не е на терена. Сега без проблеми тук. Много уверително е Нестиляна Чакарова. Мощно. С твоите 195 см успява и да ги да насочи в най-правилният момент и посока топката. На сервис Йоана Николова. 13 на 7 за Бероя. Сега обаче добре е блокаут игра. Ивета Станчулова, 8 точка за Варненки. На начален удар Светослава Ганчева, която е с известни колебания, да видим сега. Добре се справи. Какво неразбирателство между Яна Николова и Лора Славчева. Виждате как се гледат двете. Девета точка за Варна ДКС. Което дава пък повод за негодование на наставника Диан Бойклиев. Възможност за атака сега. Лесна топка за домакините. Ще успее ли? Делот играе отлично по диагонала. Ивета Станчулова бележи 10-та точка за Варненки. Поредния фойерверк от страна на възпитаничките на Ставри Димитров. Да видим колко ще продължи. В подемса Докова добре се намеси сега. И елементарна топка сгрешена от Майя Ангелова. Ще го ударим на нейните 17 години. Нормално е да вземе прекъсване Диан Бойклиев, виждам го. Тук недоволен, повишава и тон. Доколкото успявам да видя, тъй като електронното табло не работи, на ръчното отчитане 13 на 11 е резултата. Полза на Бероя Стара Загора или 11 на 13. Няколко поредни точки. Сега ще бъде и за вас, уважаеми зрители на Билан Биспорт ТВ, да е интересно да наблюдаваме и още не един, а два гейма, но всичко това зависи от съпротивителните сили на домакините в сини екипи. Да видим сега Светослава Ганчева намери ли най-после своят начален удар. Чакърова се реабилитира. 14 точка за Бероя. И Майя Ангелова на начален удар. Въпреки убедителния аванс, не прави смени Диан Бойклиев. Ръчета на тези, които започнаха
Завърна се и Виолина Николова. Сега Миличевич, въпреки своите едва 14 години, много хладнокръвно нанесе този кинжален удар в празната зона. 15 точка за Берое. От 6 успяха да стопят пасива си само на две варненки, но Берое отново дърпа напред. При втория си опит Иванкия не се отказа. Ето това се награждава нейната настойчивост. 12-та точка. Добри футболни умения сега виждам и от Мирослава Костова, една от резервните състезателки на Берое. Много добро воле. Върна топката. Хубаво завъртя тук. Кожното Кабо ще успее ли сега да се организира отбора на Варна ДКС в защита. Прави го. Стабилен блок на Берое. И отново технично по блокадата Иван Кена. Нова точка, 13-та за домакините. Божана Димитрова на сервис. Отново недоволен наставника на Берое. Единична блокада на Иван Кена. Съвсем малко не достигна. Малко височина, може би. 16-та точка за Берое. Отново само две бе станала разликата, но видим сега Стилена Чакърова. Има тежък сервис. И ще избере друг вариант. Много разконцентрирано е либерото. И тук много несериозна проява от страна на Веселина Коцева. Не знам какво наложи да отиграе така. Подарява 17 точка на Сързагорки. Отново неточно посрещане на Рени Георгиева. Много добра атака на Станчулова и запазва се още интригата. Тази липса на концентрация при по-младите волейболистки на Варна ДКС като че ли натежава прекалено много. При 14 на 17 сервира Ивета Станчулова. Ще се организират и сега тази лека топка за отиграване. Вена Андреева на сантиметри, нова фаут. Осемнайста точка за Берое. Съвсем малко се не достига на момичета на Ставра Димитров да изравнят резултата. Виждам, че сега за първи път наставника на Берое погледа и към своите резерви. Явно ще прави смени, може би. В края на този гейм. Коцева бе блокирана тук. Андреева проби двойната блокада. Хубав блок отново на играча с номер 7. За домакините отново тя. Този път добро подсигуряване. За варненки отново Коцева. По блока, хитро го изигра. 15-та точка. И сега Елизавета Иванкина. Тримнещо и от украинската школа. Топката излизаше в аут. Сега с футболни умения пък много атрактивно отиграване тук. И сбъркаха елементарно с седателките на Берое. Двоен удар показва първият съдия Павел Гинев. 16 на 18. Отново възможност да се доближат много близко до съперника. Елизавета Иванкина. Добро посрещане от страна на Докова. Добра игра на Станчулова в защита. Отново възможност за Коцева. Още една възможност. Славчева този път я внимаваха. Съперничките реагираха при тази пусната топка. За втори път обаче настойчиво и този път ги изненада. Не очакваше никой да повтори опита си, но 19-та точка за Берое.
Ами хубав, интересен трети ген. Надявам се и вие да оставате доволни пред телевизионните екрани в ефира на Биланби Спорт ТВ. Варна ДКС срещу Берое 0-2 гейма в третия, 19-16 за Старозагорки на сервис Виолина Николова. Много добре престроената блокада, страхотно изпълнение на Ивета Станчулова. Наистина тя и Андреева като най-опитни дават тон в играта на домакините от Варна ДКС. 17-19 ще успеят ли да изравнят резултата? Единствено в първия гейм успяха да победят. Сега отново са близко до това. Тук обаче Йоана Николова, много хитър ход покрай блокадата. Докосната бе топката. 20-та точка. Ето започва с смените явно в състава на Берое. Виждам, че привика при себе си. Ставри Димитров сега с усмивка взе своят тайм-аут. Имаше лека неразбория на сирийската маса. Така че прекъсване за варненския тим. А пък резервите на Берое явно радостни от това, че може и да се появят в игра. Така очакват своя миг. 5 точки делят Берое от крайният успех в този матч. Ще има ли четвърти гейм? Това е въпросителната до момента. Лора Славчева заслужено след своята втора поредна хитрост, този път успешна. Този път добро посрещане от либерото на Варненки. Коцева по правата. Добра игра в защита на Славчева. Да видим сега. И отново много Йоана Николова. Игра технично. Незаложена силата. 21-та точка за Берое. Забави се това изпълнение на начален удар. Славчева сега. И шанс. Шанс полза на Варна ДКС. Топката се разходи по филето, но в крайна сметка реши да падне в половината на Берое. 18-21 са точките. И Веселина Коцева, да видим сега нейният начален удар. Трудна топка отново към Йоана Николова. По блокадата на Станчула. 22-18 за Берое. Три точки. Делят Берое от успешен старт в новото първенство. Блокаут. Не е съгласна Майя Ангелова, но успорват от щаба на Берое, също и от треньорския щаб. Напуска Рени Георгиева, в една се връща Елизабета Иванкина. Вене сега Светослава Ганчева. А, ето след намеса на втория съдия Людмила Любенова от Шумен. Павел Гене промени своята позиция и вече нещата се обръщат. Точка за Берое. Сега грешка при посрещането на Коцева. И виждате как от 2-3 точки разликата изведнъж стана 5 и цели 6. Матчбол за Берое. 18-24. Да видим Йоана Николова ще сложи точка на спора. Или ще се борят още. Имат ли сили варненки да... Топка от
19-та точка. Определено можем да ги похвалим за съпротивата в първия и третия гейм. Втория, да, можем да кажем, че бяха надиграни от състава на Берое. Отново Ганчева. Лесна топка, възможност за атака сега на Варна ДКС. Но Ивета Станчулова я изпрати в аут. Виждате бурна радост състава на Берое. Така старозагорският тим успя да стартира с победа. Новото женско волейболно първенство Демакс Лига, след като надигра за около час и 15 минути малата формация на Варна ДКС, водена от Ставр Димитров. Сега, заради противоречиви мерки, няма да има поздрав между двата отбора. Аплодисменти, фейрплей. И какво можем да кажем за този първи матч? Все още отборите напипват верния ритъм. Още веднъж да повторя резултата. Варна ДКС срещу Берое 0-3. В отделните геймове 21-25, 16-25 и 19-25. Във втория кръг предстои тежко гостуване на варненския тим на фаворита Марица Пловдив. Надявам се да сте останали доволни от това, което видяхте през последните 80 минути от залата на Първа езикова гимназия в морската ни столица. Единствено и пряко в ефира на BeOne BeSport TV. Така се разделяме от тук. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.